Само един сезон продължи дълго чаканото от привържениците на футбола в Видин за връщане на отбора на Бдин сред професионалистите. Тимът обаче така и не успя да намери верния ритъм и завърши на последно място в класирането на втора професионална футболна лига. В актива си видинчани натрупаха едва 22 точки от 34 мача и логично отново изпаднаха в третото ниво на българския футбол. През сезон 2023-2024 година на втора лига Бдин записа 5 победи, 7 равенства и 22 загуби. Равносметката е, може да се раздели буквално нали, на двата полусезона. Смея да твърда, че през първия полусезон имахме не лош отбор за това ниво, не изоставахме толкова с точките. Да, през втория полусезон има доста фактори, които влияят. Аз няма да се оправдам и да, нали, вече няма смисъл да от някакви критики или тук да някакви словоизлияния. Истината е, че в крайна сметка положителното е, че доста момчета от Видин се сблъскаха с професионалния футбол и добиха някакъв опит, защото особено през втория полусезон за тези момчета, тези мачове не бяха лесни. Аз няколко пъти го казах. Нямаха нужния опит, нямаха нужното ниво в определени моменти, но хубавото е, че натрупаха опит и от тук нататък трябва да се работи с тях, особено с по-младите момчета. Въпреки израстването, младите момчета в отбора трябва да разберат, че футболът е наистина много работа, много тренировки, много отдаденост, категоричен бе Николай Цветков. Смея да твърда, че израснаха. Затова казвам, че ако се продължи да се работи в тая насока и с... Да, ще има нужда определено да се вземат няколко качествени попълнения, ако искаме отново да се върнем сред професионалистите. Ако не, трябва да продължи да се работи и да се налагат някои от младите момчета. Но тук има и нещо друго, че трябва и те млади момчета просто да разберат, че футбола като цяло не е майтап работа. Дори сега пускаме някои млади момчета, но те трябва да дадат сметка, че футбол е наистина много работа. Много отдаденост, много тренировки. Най-грубо казано не става 2 дни няма да тренираме, после ще тренираме. Нали, трябва и тези млади момчета да покажат една отдаденост повече. Без значение кои ще са хората, които ще поемат нещата. Трябва по-бързо да се вземат решения и да се започне работа за следващия сезон, каза в заключение Николай Цветков.